Вие сте сутрешния блок на Българската национална телевизия. В студиото сме с един от удумваните хора в държавата в момента. Финансист е Кольо Парамов. Свободно удумвани. Смисъл такъв, че вие прекарахте колко официално? Една седмица. Една седмица като съветник на премиера, а пък неофициално сте го съветвали доста преди това. Доста време сте работили с него. Вие дадохте няколко интервюта вчера. Нашите зрители, които са чели вестници тази сутрин или които са слушали радио, чуха една ваша версия. Бихте ли обяснили малко по-подробно защо подадохте оставка? Как се стигна до... Имаше ли натиск? Вижте, ситуацията е много сложна, напрегната е. Министър-председател е принуден да работи в тежка окръжаваща среда. Политиката и пространството доста нестабилна схема. В момента десните сили са доста разколебани. Отношението на Костов към правителство е много лошо. Костов се стреми да направи комплицирана атака през април, май, юни месец и да ликвидира авторитета на Борисов. Ние знаем абсолютно всичко за това и взехме много сериозни мерки, за да неутрализираме. Вие и премиера знаете, че Костов подготвя атака на пролет. За да неутрализираме тази атака. Той направи всичко възможно, вдигна Европейския съюз, Единната народна партия в Европа, за да се противопоставят за моето назначение. Изходът беше един. Аз да освободя премиера от тежненията му, да се ангажира към мен като съветник и да носи постоянната политическа несъгласуваност на дясното пространство. Всъщност, на практика, какво се получава? СДС и ДСБ ме обвиняват, че аз съм познавача или перфектният специалист по хиперинфлация, а пък аз съм човека, който на практика подготви основните документи, които бяха дадени на Костов в края на юни 1996 година. Бившият министър на труда Вики Ованов лично ги занесе. Разработката беше моя и с тази разработка под мишница Иван Костов замина за Америка на една среща и тогава се разбра, че той ще бъде подготвения дубъл на следващият министър-председател. Луканов в началото на юни, 2 или 3 юни, точно ще уточня кога беше, ми поръча излично това да го направи и аз подготвях тези документи. Луканов замина за Гърция на Додеканезица да води едни специални разговори и тогава му бяха дадени документи. Та Костов ми е ясен. Защо го казвате? Костов ми е ясен. Казвам го заради двойния стандарт. Казвам го за двойния стандарт, господин Маринов. Значи, вижте, аз съм почетен член на Военния съюз в Украйна. Всяка година ходя на тържествата на 9 май, казашките празници в месец октомври. И там се срещаме много. Бивши полковници, има генерали и така нататък. Сега за първи път ще кажа пред българската общественост. Аз съм един от малкото хора, който също е карал школа в Украйна, както Иван Костов по времето на комунизма. Каква школа? И забележете. Там ме срещат мои приятели и така нататък и питат какво става, как е Иван Йорданович, какво прави. Викам, той е министър-председател, беше министър-председател. И всяка сутрин като стане започва да говори против Русия. Как вика говори против Русия? Каква школа? Говори против хляба, който е ял тук в Украйна, когато се е обучавал. Това по времето на Съветския съюз. По времето на Съветския съюз, да. За каква школа става въпрос? Специализирана школа. Той говори, че някакви авиаторски курсове и така нататък, но това са общи приказки. Както ще да е. Какво отношение правите с това? Не може да се проявява двоен стандарт. Да се каже, примерно, че Парамов е полковник от Държавна сигурност и той е враг на народа. Иван Костов няма нищо общо с Държавна сигурност, може да стане министър-председател, може да бъде член на дясното пространство, може да бъде един от лидерите на европейската десница и така нататък. Пълна самозаблуда. Крайно време е да кажем абсолютно всичко за Иван Костов, от начало до край, да го изолираме от политическото пространство в България, да го пратим в Драгалевци и в крайна сметка да разкрием и да разтворим книгата на българската политика за последните 20 години. Много тежки думи, господин Парамов. В смисъл, имате ли документи за това нещо, което казвате? Документи. Всичко е от ясно по-ясно. Аз мога да ви разкажа абсолютно всичко. Как се проектира дисертацията му в економическия,
как се прехвърли той в техническия университет, какво направи професор Саркисян, как го пази Тодор Павлов, как го реализираха по отношение в началото за Велико народно събрание, замениха реализацията му, когато трябваше да бъде попълнено състава. Тук няма... Лична обида ли има след това, което се случи? Тук става въпрос за някакви лични конфузни ситуации, които пречат на развитието на държавата. В крайна сметка, ние сме много малко хора в България, познаваме се добре, знаем и кой е, и е в абсолютна невъзможност Иван Костов да определя като режисьор всяка стъпка на всеки човек тук и да се опасява от този или то. Нека само, за да сме честни пред зрители, да сме наясно какво... обяснете точно какво имате преди с тази школа. В смисъл, това школа, която е свързана с КГБ ли е, с специалните служби на бившия Съветски съюз? Това са специализирани служби на бившия Съветски съюз с всичките му дадености и всичките му условия. В най-дълбока секретно се работи по това. Аз нямам право да говоря по това. Няма закон и всичко. Ние сме подписали декларации, а той е подписал декларация, така че няма нужда. С това, което правите и с това, което говорите за двойния стандарт, правите внушението, че той също е сътрудничил, бил причастен на такива служби. Къде на къде аз ще бъда враг на държавата при това положение, а той ще бъде свободен. Какъв е този двоен стандарт? Откъде на къде ще има това предимство и условия? Ето вчера виждате, Мартин Димитров говори по отношение на Парамов, ляв икономист, такива убеждения и така нататък. Всички мои материали, анализи, всичко, което е защита на валутният борд. Защо са против вас? Защо са против вас Синята коалиция? Иван Иванов и той беше облечен. Той е един от най-честните хора. Аз не мога да разбера защо Иван Иванов повярва. Ще се разочарова от Костов и той. Но против са, защото аз бях категорично наясно с всички основни плащания и знаех абсолютно всичко какво се движеше по време на неговото правителство. Знаех как 5-6 придворни икономисти от една страна и 5-6 придворни социолози от друга страна умайваха цялото политическо пространство в страната. Те се прехвърлиха същите тези хора в правителство на Сакскобургготски, същите хора се прехвърлиха в правителство на Станишев и направиха за 12 години тотална поразия, за да не може днеска министър-председател Бойко Борисов да излезе от батака, в който е вкаран. Добре, господин Парамов, слушам ви и си мисля. Правителството нали е еднопартийно? Бойко Борисов е лидер на ГЕРБ, министър-председател. Тези хора, за които споменахте преди малко Синята коалиция, те го подкрепят, ама не участват в правителството. Защо ги слуша Борисов тогава? Борисов е длъжен да се съобрази. Защо? Голямата политика, критерият е много важно нещо. Ако не усетиш критерия на момента и на секундата, ти излизаш веднага от голямата политика. Защо? Няма Еврокомисия. Първопричинната база е България. Ситуацията около цялата тая работа Барозо да не е шеф на комисията от един месец сме ние. Влизаме с комунистически агент на висше ниво резидент в правителство като съветник. Натрапеност. Негатив. Не може. Бойко Борисов трябва да отреже веднага, да се отдалечи от цялия този негатив и да предложи на европейските партньори нова, смислена, ясна позиция. Без отвличане на вниманието и по този начин да гарантира, че той не е зависим от каквито и да е външни фактори, когато взема решение. Той заяви, че пак ще ви ползва като съветник, Бойко Борисов. Сигурно. Как точно? И в смисъл, как виждате? Какви съвети бихте му дали? В каква област? Финансовата, икономическата, националната сигурност? Аз имах намерение да бъда един сериозен спаринг партньор по отношение на няколко от възловите икономически направления. Да дам теза и антитеза, като сравня базите и разгледаме в детайл възможности на държавата. В момента се намираме в много тежко положение. Агрегата М1, широките пари, е просто в блокаж. Брутният вътрешен продукт, като матрица не е детайлно изчислен, точно. Там има 12 фактора, които не са отчетени. Статистиката не работи. Единственият експерт, който в статистиката и работеше и разбираше за брутен вътрешен продукт, го няма. Величка Рангелова е пенсионер. Тя е вторият човек в България, който разбира най-добре, но не се ползва. Трето, оборотните пари в момента са намалени с 11%. Вие знаете ли какво значи? Това е тотална база за основа на депресия. Всички тези основни агрегати на финансовото взаимоотношение в страната са в много тежка циклична форма. И ако ние не вземем много сериозни мерки и не променим този икономически модел,
Ние април и май месец ще попаднем във втора дубъл криза. Иван Костов пак ще потрива ръце и пак ще каже: аз съм най-правият. Аз съм най-точният, само аз мога да ви ръководя, никой друг. Опитахте с този, опитахте с този, не може. Върнете се пак, аз да ви управлявам. Добре, понеже нямаме много време. Казахте от месеци, дори от години работите с настоящия премиер, с Бойко Борисов. Как се свързахте с него? Какво ви свърза? По икономическа линия, по линия на... Вижте сега. Хора, които са работили в службата, в службите те се разбират дали с поглед, дали с информация, дали с база данни, дали с възможности. По тази линия сте се свързали? Как? Всеки знае мястото си. Все пак редът, условието, пагона, доверието, жеста, всичко носи своята гарантираност. В крайна сметка... Участвахте ли заедно в общи инициативи през това време? Работили сме в името на България в твърде много ангажирано сътрудничество. Включително и по доклада за ДАНС, примерно за това дали има такъв доклад за ДАНС с бивши... Всички въпроси сме говорили. По всички въпроси сте работили? По много въпроси сме говорили, които касаят държавата и ангажираността на държавата навън. А съгласувани действия имали ли сте заедно? Да, и чест му прави на премиера, че умее да слуша. Той от 4 години умее да слуша много. А който слуша, има възможност да успее да се наложи и като добър управление. Тоест той се е вслушвал във вашите съвети, включително не само и през тези години. Отчита възможности на няколко фактори и взима най-правилното решение. Добре, благодаря ви. В няколко бомби хвърлихте. Това не са бомби. Просто поставям въпроса, защото в крайна сметка ние трябва да изчистим проблема с двойния стандарт. И мрачна прогноза е, че на пролет има сценарий за дестабилизиране на властта. Отдясно, казвате ви. От Синята коалиция има идея за дестабилизиране, такъв сценарий. Тогава май месец. Трябва да се вземат много бързи мерки и да се каже кой и по какъв начин ще поведе негативът на България. Много ви благодаря за този разговор. Аз също. Останете с предаването.